Opa, je to ove, tata. O, kako je sladak! Dečika, Otivaj ponazad, tata. To je hodi po meni. Će te gaziti? Ne se boj, ne se boj. Koliko magare ti imaš, tata? Da, te papa će Sofija oša. Ne, plašiš ja? Ti go plašiš? Ne treba da ti ćeš neka leko. Leko, Lorenzo, leko će той се plaši, tati. Evo mi on, големото магаре. Не, големото магаре. Бегай. Ходи по него. Аз не знам, то малкият дали може да рита. Не знам. Бегай, бегай, Лорензо, че виж как си прави. Ето, виж, бегай да не те рита, тати. Ajde, stiga, posle pak. Че виж как си дига това, иска да рита и той е малък, ама виж и той рита. Ама, бегай да не те рита, бегай отзад не, дей да му стоиш. Че виж как иска да рита, тати. Отзад не, само отпред го гали така. Само ето. Пак. Бегай! Бегай, че те рита, виж. Ама никаш Ела тук отпреде, ела тук. Дали. Хайде, тати, пускай го вече, да бега при майка си, айде. Не, я ти дам. Ето лото. Не. Бегай, че те папа, виж, че папа. Бегай, че виж какъв е лутат. Виж как гони с Джеска, виж, бегай.